видите, е изцяло заради тях. Ние нямаме нищо общо, защото всичко, което те са ни подали, ние сме го взели и сме го направили. Ще видите нещо направено с много любов и нещо, което надявам се на тях им гри кипивата. Сега ще помоля актьорите да се съсредоточат. Перед поглед напред, да не ме слушате, аз ще седна тук отпред и ще наблюдавам, ако има нещо ще кажа. Когато каже начало, Емо брои до 10 и представлението започва. Емо, готов ли си? А вие другите готови ли сте? Да. А така ли няма да си говорим по принцип? Готови ли сте? Да. Айде, добре тогава. Емо брои до 10, представлението започва. Начало, приятно време. Не става. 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 Не става.
така ми става. Ами сега какво? Ами сега? Ами сега? Ами сега? Ами сега? Ами сега? Ами сега? Сега от начало. Аз. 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 Ей! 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 Казвам ти, няма да им цепна възма. Разбира се, да не сме шивачи. Аз като кипна бързо го вадя. Бързо го вадиш, набавно кипваш. Като видя някой от цялото рода на каполети, много бързо се раздразва. Искаш да кажеш раз. За мир да не говори след. Аз вляза тази дума, как разтягла теб. Да ми отнемем мръсния живот. Казвам ви, тук гъмжи от Монтеки от капалети. Спаги вън! Казвам ти, няма да им Казвам ви, тук гъмжи от Монтеки от капалети. Спаги вън! Не, само не шпаги. Днес е моят първи бал. Ставам на 14 години. Днес е балът на семейство Капалети. Любовта е трън, а аз съм Бог. Любовта воде, а аз набождам.
Меркуцио, на вашите услуги. Познах го по гласа. Мръсният Ромео. Ще му отнема гнусния живот. Тибалт никого не слуша и с шпага подчинява. На едни Господ е дал красота, на други богатства, на трети ум. А на четвърти доброта. Но любовта е запазва цялата за жужлието. За докоснем красотата сама по себе си. Любовта сама по себе си. Не, аз просто показвам пръст, господине. Не, ние просто показваме пръст, господине. Но на мен не показвате този пръст, господине. Но на нас ви показвате този пръст, господине. Ако вие сте един от тях, да, на вас показвам този пръст. Ако вие сте едни от тях, да, на вас показваме този пръст. Главата си залагам. Вие сте един от онези, монтеките, Тибал! Капулети! Главата си залагам. Вие сте един от тези, капулетите. Меркуцио! Монтери! Отдраскаме в атака по дяволите и двете ми семейства. Сега от края. Защо мълчите? Или сте безразлични към това, което се случи? Защо наказват винаги добрите? Какво по-страшно? Душа без вяра е смърт. В своето безсмъртие. Аз не искам да съм изоставени от всички, Изоставили всички. изгубени от близки, изгубили близки. Постигнати от староста. Постигнали староста. Кой ви е на помощ? Изоставени от всички, изоставили всички, изгубили близки и изгубени от близки, постигнали староста, постигнати от староста, кой ви е на помощ?
раждате, тази минута умирате, обладани от гордост и завист, погребани в копнеж, кой ви е на помощ? Кой ви е на помощ?